тук под дъжда чакаме да дойде министърът на вътрешните работи Цветан Цветанов и главният прокурор Борис Велчев. Много ти благодаря, Мите, за тази информация. Оставаме вече с картинка от Арена Армеец, където пък започва пресконференцията на Радо Стойчев. Нека да чуем и видим какво ще заяви той след срещата с премиера Бойко Борисов, при която стана ясно, че самият той е казал, че той трябва да се върне поне до Олимпийските игри. Нека да чуем обаче, да видим какво ще се случи на тази пресконференция, както разбрахме от предварителният разговор. Тя ще бъде кратка, няма да има май възможности за задаване на въпроси, но всичко това предстои да се уточни в следващите минути. Оставаме с звук и картина от Арена Армеец. Добър ден на всички, извинявам се за закъснението. Седите! Добър ден още веднъж на всички, извинявам се за закъснението. Помолих ви да дойдете днес тук, защото знам за големия както ваш, така и обществен интерес по повод на последните събития около националния отбор по волейбол. И в днешния ден имам да направя една декларация към вас и към хората, след което обаче няма да отговарям на повече въпроси. Искам да ви информирам. Именно заради интереса. Аз не знам каква е декларацията, но каквато и да е, заради хората, да не има това го правим вече следващата... Аз смятам, че ще е достатъчно изчерпателна и ще ви даде информацията, която ви е нужна. А в следващите дни ще мога да ви дам отговорите на въпросите, които ще имате със сигурност. Така. Искам да ви информирам преди всичко за моето решение във връзка с събитията от последните дни. Вчера, знаете, се състоя среща при премиера в присъствието на министъра на спорта, някои състезатели от отбора и хора от щаба. След тази среща и след разговорите, които проведох с играчите, обсъдихме всички варианти, бях решил да се върна и да поема отбора, въпреки голямата обида и огорчение, което трябваше да изпитам. Но след това се случи, един ваш колега ме насочи към едно интервю на господин Лазаров от вчерашния ден във вестник Преса. Прочетох интервюто и искам да ви заявя на всички отговорно, че смятам, че в това интервю са казани откровени неистини и лъжи. В интервюто се казва, че е следвало да бъда уволнен много по-рано. Това е мнение на господин Лазаров. Говори се за възможно предателство от моя страна, за цитирам, липса на професионализъм, груби грешки и то, за да не играе България на финал срещу Италия. Направени глупости, изяви на некомпетентност и непрофесионално отношение. От тук се налага извода, че аз съм некомпетентен да водя отбора, освен това злонамерен и нежелан като треньор на националния отбор. Разбира се, от федерацията и от господин Лазаров. Аз заявявам, че ако това е така, аз, разбира се, не мога да водя национален отбор, ако съм вреден.
Това никога не ми е било самоцел. И нормалното решение е да подам оставка в такъв случай. По-нататък се говори, че такова понятие като хорска любов няма в същото интервю. Че тя е ден до пладне, което противоречи на това, което видях в залата и от хората, и от поддържаниците на този отбор, което виждам по форумите и в публичното пространство, както и подкрепата, която в този момент получихме лично от премиера. Не само като премиера, ами и като мъж. Лазаров говори, че моето освобождение е окончателно и не подлежи на никакво преразглеждане. Решението на управителния съвет е пределно ясно и то определя представянето на отбора като незадоволително. За което очевидно отговорността е моя. Тук трябва да допълна за нападките, които там има пак в това решение и там не в решението, в интервюта на господин Лазаров, че Андрей Жеков абсолютно не му беше възможно да играе в този матч. И това беше решение на медицинския щаб, а не моя. Той не можеше да вземе под никаква форма участие в този матч. От това следва, че господин Данчо Лазаров, в качеството си на президент на Българската федерация по волейбол и Радостин Стойчев в качеството си на треньор на този отбор, е абсолютно невъзможно да работят заедно. Господин Лазаров трябва да докаже твърдението си, че съм злонамерен и съм продал матч срещу Германия. Или в обратния случай, ако няма такива доказателства, си подаде оставката. Шепата негодници, които той визира, които се осмеляват да го критикуват, предполагам, че сме ние тук, хората от щаба, и останалите 5100 души, които са подписали петицията за неговото освобождаване. Плюс 8600 души в форумите и други 164 доброволци, които подписват подписки срещу него. Предполагам, че тази шепа от негодници визира. В заключение трябва да ви заявя, че след разговори с премиера вчера и днес и по негово изрично настояване, повтарям думата, ще остана на треньор на националния отбор до квалификацията, която след 3 седмици. Поради простия факт, че за това време е невъзможно който и да било друг треньор да дойде да се запознае с отбора и да го тренира. Затова ме помолих и момчетата днес, които дойдоха тази сутрин в дома ми и проведохме много дълга среща. Двете неща, настояването, излишното настояване на премиера и молбата на играчите и тяхното излишно обещание, че ще направят нещо повече от това, което биха направили в която и да е нормална ситуация. Тоест те са готови да жертват нещо от себе си, да се класира България на тази олимпиада. Единствено това ще ме накара да остана до квалификацията. Ако до тогава, до квалификацията, господин Лазаров не подаде оставка, моята оставка аз се подавам днес в момента пред вас съвсем официално. Аз не искам и няма да бъда част от нещо, където не съм желан или където съм вреден или злонамерен. Това никога не може да се случи, защото аз съм дошъл в България да помагам на волейбола, не да преча. И ако причината съм аз, разбира се, аз съм първият човек, който ще отстрани. Смятам, че това го дължа и на момчетата, които застанаха твърдо зад мене и рискуваха, защото те поеха рискове с отиването си при премиера и с начина, по който се представиха пред него, и това ме накара да повярвам, че има нещо в България и у българите. Това е нещо, което не беше подготвено и аз не съм го искал от тях и никога не съм разговарял с тях по този въпрос. Обаче нещо, което ме трогне и ме докосна много, така че мога да заявя
абсолютно спокойно пред вас, че щаба и отбора в следващите 3 седмици ще направи всичко възможно, дори и невъзможното България да отиде на Олимпиада. Искам да допълня, че това мое решение, не като решението на управителния съвет, а в пълния смисъл на думите, които казвам, е окончателно и безвъзвратно. Тоест, аз оставам за 3 седмици треньор на националния отбор, с благодарност към премиера, не като премиера, като мъж, защото без да му се подмазвам, той наистина се държа много мъжки в тая ситуация. Аз тия неща ги уважавам и ги оценявам. С благодарност огромна към отбора, който ми показа, че тая работа, която сме свършили от година и половина, за тях значи нещо. И с условието, че ако до 3 седмици Данчо Лазаров не си е подал оставката, моята оставка ви я подавам днес пред всички и се извинявам за всичките щети, които съм нанесъл на волейбол. Това е. Благодаря ви. До квалификацията или самата квалификация? Надявам се в някои от следващите дни, най-близките дни. Не знам какви въпроси ви вълнуват. В настоящия момент аз имам много големи проблеми с това да реорганизирам щаба и да го върна, защото италианците си заминаха за Италия и казаха, че няма да се върнат. Тоест, ако аз не се върна и те няма да се върнат. Сега в момента организираме това. Трябва да върнем двамата статистици и физическия треньор спешно за утре. Трябва да подготвим много неща. Трябва да организирам отбора. Имам среща с отбора в момента, които ще ме чакат в хотела. Имаме толкова много работа, а времето е никакво. Освен това загубихме вече 2 дни. Ще водите ли отбора в квалификациите? Или до квалификациите? Разбира се, ще ги вода в квалификациите. Що за въпрос? Само кажи името на тая кат, журналиста, който ти даде това интервю. Сашо Диков. А днес ще има ли никакъв тренировка? Да.